Здравейте! Днес ще ви споделя още нещо полезно за любимото ми маслиново дръвче. Освен, че плодовете му са изключително важни, в предното видео говорихме, че ако застанеш близко до такова дръвче, можеш да го докоснеш, можеш да се облегнеш на него, цялата нервна система се успокоява, но и безценните му листчета също са полезни. Прави се чайче, няколко листчета в 100-200 мл вода, пие се студена и това помага за уравновесяване на кръвната захар. Вярвам, че съм ми била полезна и днес. Ето го, това прекрасно маслиново дръвче. Имайте прекрасен ден!